коридор Чун Лин Ли Хунг Чанг Лу от китайско Тайпе. Трети коридор Захари Кралик и Виктор Харди от Канада. Четвърти коридор Володимир Савчин и Тарас Кузик от Украйна. В пети коридор Николас Фодор и Давид Ходован от Унгария. В шести коридор Брайло Флорес Матееско и Джорджа Лаурентио Барагал от Румъния. В седми коридор Грациан Михалък и Кирило Красински от Полша. Semi-final C2 1000 meters men under 23. Lane 1 Moldova, Lane 2 Chinese Taipei, Lane 3 Canada, Lane 4 Ukraine, Lane 5 Hungary, Lane 6 Romania, Lane 7 Poland. Only the first three boats will qualify for the final. И така състезателите вече са под трасето. Очакваме и първите междинни резултати на контролата при 750 метър. So we are waiting for the first split time results at the mark of 750 meter. Първо междинно време за украинците, следвани от Унгария, Полша и Румъния. Best split time for Ukraine, followed by Hungary, Poland and Romania. И така към момента Владимир Савчин и Тарас Козюк водят с най-добро междинно време. Дали това ще стане така, ще видим и на следващата контрола. Продължават да водят украинците. Тук обаче има разместена във втората позиция. Тя към момента е за Румъния, следвани от Унгария и Полша. Best split time for Ukraine, followed by Romania, Hungary and Poland. И в последните 250 метра лодките влизат в следния ред: Украйна, Унгария, Румъния и Полша. Best split time for Ukraine, followed by Hungary, Romania and Poland. Нека да видим дали украинските състезатели ще успеят да запазят темпото, в което се движат до момента, или някой от техните конкуренти е оставил сили за финалния спринт. Let us see if Ukraine can compete with the tempo till the final. Да. Те продължават да правят това, следвани от унгарските си конкуренти и румънските състезатели. И така имаме нашият победител в този финал и това са Владимир Савчин и Тарас Кузик от
Украйна. Второ място за унгарската